Така, ако е така, продължаваме. Пламен Липенски вече пред вас. Господин Липенски, честна победа, страхотен матч. Благодаря. Мнението ви за този двубой. Моето мнение не е толкова страхотен, да ви кажа. Вярно и резултатен, може би най-резултатният тази година, ако не ме лъжи паметта. Но тези два гола изобщо не ме радват и не ме успокояват с оглед на това. Знаем къде отиваме другата седмица и за какво ще играем срещу ЦСКА. Добре тръгна матча за нас. Нали, с първия гол от дуспата и отстраняването на противниковия вратар. Вкарахме гол, контролирахме абсолютно, абсолютно перфектно, както си бяхме начертали и говорихме преди матча. Да върви топката и ни да се движим, да откриваме празните пространства, слабите места в противника. Съумяхме да вкараме още два гола. И на полувремето, когато им казах, че матча не е свършил, някой сигурно си помисли, че вече сме в София на Българска армия в Съблекалната. Казах им също, че с футболната топка и с картите не може да се подиграваш малко така в дух на образно да се изразя. Подиграеш ли с карти с топката, тя отива в противник. И точно това се случи. И после като се здървят, много трудно. Много трудно се излезе от такава ситуация. Искам тук да спомена, нали, и умелата реакция на колегата Илиев. Той видя откъде може да напроби. Аз също реагирах. Вкарах човек, който да запълним тая дясна зона, защото там напробиваха. Но той не си изпълни задачата. Но това вече е мой проблем. После те тръгнаха да рискуват, играят два банк, пуснаха и Гаргоров. И тъй успяхме на две хубави контратаки да се умеем да вкараме още два гола и да решим матча в наша полза. Това е, което мога да коментирам. Абсолютно съм ядосан на това, което не се изпълни тактическото ми указание, защото там се получи и картона, с който Венци Василев няма да може да играе на армията. Това е моят коментар. Благодаря ви за мнението, колега, заповядайте за въпроси. Като че ли отговорихте, ама по-ранните смени на Денев и на Елиаш. В началото стане впечатление, че искате да запазите за мача с ЦСКА. В смисъл, не ви разбрах въпроса. По-ранните смени на Денев и на Елиаш. Да, да, именно. Именно, именно. Не, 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 именно, точно, точно, точно. Точно, точно, точно. Разбрали си го, моя замисъл. Спас ни беше добре през седмицата, прави магнитен резонанс, оплакваше се отзад на бедрото, даже един ден ни тренира. И можеше изобщо да не влезе днеска. Даже готвех отбора с друг човек. И зато исках и да го запазя, да го съхраня. Харесва ми съм тази рязка промяна, ние пет гола не сме вкарвали, не съм преди малко мисля, как гледахме, че повече от 10 години. Какво направите, за да тези момчета да мислят по разкрепостено, да играят по-свободно, да вкарват гола. Какво им говорят? Ами, казах им, че топката е от женски род. Тя трябва да се гали, да стои при нас. Почнем ли да я тормозим, тя отива в комшията. Комшията ти са и близко тук Пловдив, нали? Това е в рамките на майтапа, на това е истината. Той в живота е така. Нали, държим ли ни топката, изнервяме противника, точно това им казвам и това е моята мисия от тук нататък, само това да им... Момчетата повярваха и тия два матча. Държим ли топката, много ясно, че противника се изнервя. Изнервим ли противника, той не може да мисли трезво. И оттам вече всичко се получава. Това е разковничето, нищо друго. Не съм направил нищо, кой знае какво фамозно, защото трябва да кажем също и да си признаем, че имахме и късмет в различни ситуации. Вярно, изпуснахме още 2-3 чисти гола, греда, но то е, нали, плод на това, че и противника рискува, откри се още повече, създари пространство, където ние можеха ми да нахлуваме така много лесно и открито. И това е моето мнение. Здраво стоим на краката си, стъпали, трезво разсъждаваме, няма да се ентусиазираме излишно, защото е много лесно като се би да се говори и като се падне да гледаме напред. Нали? Така че, мисля, че ви отговоря горе-долу. Може ли да вкарам три гола на армията?
средно. Ми, не знам дали ще можем, ама искаме се много. Искам да добавя този въпрос, точно към мача на сряда. Някаква по-специална подготовка, дори ако щете също психологическо от публиката ще има натиск на тези футболисти. Така разбираме, че гласът пълен стадион срещу нас. На малкия джуки му казах първия матч, че ако го изстрах от мечката, какво прави в гората? Прекрасно познавам този стадион, работил съм там, познавам тая огромна публика, но аз никога не обичам да се връщам назад времето, когато сме играли и сме били и Галата Сара, и навънка става въпрос мачовете, когато публиката не е притискала. При 45 000 зрители бихме и Галата Сара и Фенербахче на Исмети Нюню, тогава беше стадиона, без един фен в наша подкрепа и ги бихме по 1-0. Това допълнително е голям стимул. Няма какво да се плашим. Те няма да играят всичките срещу нас там, 16 000 или са 20 000. Извинявайте, да. И футболистите на Бероя в момента, много от тях също познават тази атмосфера от другата страна. Да, именно, значи това е наш плюс, все едно, че се играем, да. Недостатък, това, че са били в ЦСКА, това не иска да разбира. Предимство или недостатък? Да, че са били там. Вярно, професионализмът е долу. Ми, как да ви кажа? Мисля, че е повече предимство, отколкото недостатък. В този смисъл, смятате ли, че в първия матч бивши футболисти на ЦСКА имаха прекалено голям респект, защото противника от тяхната публика. Или сантименти бяха доста сковани. Очаквате ли такова нещо? Тук, първия матч, където играе. Не мисля. Категорично. Не мисля. Други мисля, че са причините. Да ги няма тия причини. Дай Боже. Добре, благодаря ви. Всяка вечер.